Ами, ще ти кажа Бубе, защото се ми идва Бубе, защото ние така си викаме. Бубе, кажи, дойде Бубе. Време за Джуджи тест. Това е кучето Джуджо, не знам дали я разбра. Тоест, ако нещо те притисна, беше какво, няма минавен. Страшно. Дави сега, как се представяш пред хората? Смисъл? Как се представяш на хората? Е така, пред хората какво им кажеш? Аз съм Кремена или... А, но ме срам винаги. Винаги супер ме срам да си кажа името наистина. Но така, опитвам се да казвам само Кремена, ако не е много официално. Така, прясно изцеден сок или вино? След един час на обяд вино. Ама ние сме здравна телевизия, все пак не забрави. Така, просеко рок... да кажа, ако трябва сме точни, просеко. Рок или блуз? Блуз. Кафе или чай? Кафе. Торта или е такава купа със салата? Красно да рече. Кажем торта. Добре, коя храна не би яла никога в живота си за нищо на света? Живи неща не мога да ям. Не... Бъдещето не е пред теб. Не знам дали не знаеш, то това е. Така, спорт или на дивана пред телевизора? На дивана пред телевизора. Дай си, роман или филм? Тук е много сложно. Ей, сега излиза Шантарам. Романа на филм. Не, това и на филм не искам да го гледам. Филми предпочитам, честно казано. Като пътувам, винаги книга. Лидер или последовател? За съжаление, лидер. Що за съжаление? Ими, за съжаление, всеки мечтая да бъде лидер. Истина, хич не мечтая за такова нещо, ама... Промяна или да си стоим в зоната ни на комфорт? Промяна. А коя ти е любимата част от денонощието? Нощта. Би ли живяла птица на Марс, като си нощна птица? Не, никога. Тук и в миналото. А какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Да ти кажа, няма се очудя по-лошо, че може аз да съм го оставила там. Няма да се очуда. Така. Можеш ли да плачеш под вода? Ами, не ми се случва още, ама сигурно мога. И ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще й... кажа ти избъдне. Ми такива, дето няма да може да ми ги избъдне. Защо? Ми, защото няма да може. А нали знаеш, дето един... А пак ли ви? Я хванал златната рибка и тя му казва, кажи селяни, но какво ще искаш от мен? Той е прасна по глава, така, кой е селянин, ма? Това не знам дали беше към горе, теста. Долу, да, не е към теста, но е забавно. Да, сам ми хрумва, че мога да включа в този тест, да, любим вид на госта ми. А, всъщност, мисля Буби, че го издържа този тест. Минах нивото. И сега ще ти покажа вратата на света. Е, това е. Благодаря. Аз ще поостана за едно винце, все пак. Ако намериш някъде, остани. Благодаря ти наистина. Ще и аз ще благодаря, но ми беше приятно с тебе, нали знаеш? Ми на нас и ни е приятно по принцип, да.